Здравейте! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. В близките часове ще се заоблачи над цялата страна. Над Южна България и пред Балкана ще има валежи от дъжд, на места и грамотевици. Ще духат до умерен вятър от запад-северозапад. Максималните температури ще са предимно между 20 и 25 градуса, а в южните райони и по-високи. През нощта вятърът ще бъде от юг-югозапад, слаб до умерен, но още сутринта бързо ще се ориентира от северозапад и с него ще нахлува хладен въздух. Максималните температури ще са по-ниски в сравнение с днес и ще са между 17 и 22 градуса. Новата седмица ще започне с облачно време, условия за градушки и краткотрайни на места интензивни и значителни по количество валежи и грамотевични бури. В периода 30 май – 1 юни в резултат на интензивните валежи има опасност от наводнения. Поморския бряг също ще превали и прегърми, ще духа слаб до умерен северозападен вятър. Максималните температури на въздуха ще са от 17 до 19 градуса, колкото и температурата на морската вода. Вълнението на морето ще бъде 1-2 бала. Облачно по високите части и мъгливо ще бъде в планините, ще има и грамотевични бури и валежи, като границата между дъжд и сняг ще е на надморска височина около 2000 метра. В Рило-Родопската област ще има временно интензивни и значителни по количество валежи от дъжд, ще духа умерен северозападен вятър.